Интуитивен, емоционален, енергичен. Сигурно някаква петрушка такава, защото те могат да са много бързи. Или някаква много мъничка марионетка, която може да лети. Вече така малко по-кротко и по-срамежливо бих казала, но преди беше доста необуздано и диво. Книга. Книга не знам, може би Алиса в страната на чудесата. Да е добре организиран и да гори на сцената и да вярва в това, което прави. Задължително екип. Без любов. Да кажем силна интуиция. За лъчезарен и добър човек, което за мен е най-големия комплимент. Надявам се да съм добър човек. Игра. Аз не играя компютърни игри. От настолните игри обаче най-любима ми е Dixit, Мафия и Тенджера. А пък от тези, които сме играли като малки, не Слепа баба, Криеница, Обущар и ние в Търговище играехме едно Ура. Не знам дали са го чували другите хора. Драматург. Доста труден въпрос. Много са. Едното не може без другото, според мен. С Александър Морфов. Ших сив ширит, ших свих сив ширит. Ших сив ширит, ших свих сив ширит, ших сив ширит, ших свих сив ширит, ших сив ширит, ших свих сив ширит. Ами двете. Джери. Бамби. Снежанка. Смисъл и начин на живота. Ще му пожелая да не спира да вярва, че има смисъл от него, да не спира да се бори, да не спира да работи за целите си и тази любов, която влага, да пожене заслужен успех.